За 5 години поклонничество на Атон, художникът Тодор Терзиев натрупва сюжети за 10 години. Първите 11 живописни платна той представи на изложбата си Светогорски пристанища, в която разказва техните любопитни истории и изпраща своите духовни послания. Първото пристанище, което е светско пристанище, Уранополе. Оттам тръгва фериботът за Света гора. Кулата на това пристанище е строена още от нашия цар Иван Асен II. След това пристанището на нашия манастир Зограф, пристанището на Водопет, което е огромно. Нарисувах пристанища, които са на северния бряг. Невероятни гръцки манастири, малки, кацнали на скалите на брега Ставроникита. През хълмовете се отива до пристанището и до манастира Пантократор. Рисувал съм и пристанището на големия гръцки манастир Дохияр, край Маслинови горички и Кристално море. И пристанището на манастира Еверон, където за пръв път е стъпала Богородица. Наричат Света гора градината на Богородица. Легендата казва защо. Света Богородица със своя ученик Йоан пътува към Кипър, но излизат вълни, става корабокрушение. Лодката е изхвърлена точно над северния бряг, където сега се намира манастира Иверон. След като стъпва на тази земя, тя е била тогава езическа и се възхищава и отправя гореща молба към своя син да я даде. Той казва: да, тя ще бъде твоята градина, но крак на друга жена там няма да стъпва. Тогава започва да укорява Йоан, че тя е една земя без вода, суха. Каква градина ще стане там? И тя с жезъла се удря една скала и извликва от нея вода. Аз бях на този извор, който се намира само на 5 метра от морето. Че Тодор Терзиев е поклонник на старината е известно. Сега бе разкрито, че един морски човек живее в него. Пейзажите му от Атон излъчват магическата симбиоза между морето, небето, скалистия бряг и мощната каменна архитектура. Там присъстват в изобилие всичко, което съм мечтал. И тази архитектура, която отдавна вече е изчезнала по нашите земи. И тези свръх много детайли, подробности, разбити лодки, стари хангари, параклиси. И имаше опасност да изпадна в някакъв натурализъм. Толкова много обичам тези неща. Доста време трябваше да ги разваля, както казваше моят професор Найден Петков, да се обобщят нещата, да се вкарат в една обща хармония. В светогорските творби на Тодор Терзиев, освен класика и изискан стил, има дълбока сетивност към въздуха на времето, замряло в прекрасни мигове от деня и нощта. Настроението на слънчевия жарък ден, настроението на задаваща се буря и побелялото море, превечерно настроение, когато всичко потъва в едно сфумато, в една мъгла, губят се контрастите и се умекотяват силуетите. Настроението на сутрешното море, когато деня се заражда. Във всяка една от работите съм се стремил да постигна тези настроения. За нощен хоризонт от Сливен, Щелияна Василева.